Съпредседателят на Патриотичния фронт Валери Симеонов категорично каза, че парламентарната му група остава на старите си позиции по отношение на изборния кодекс. Тези са основни принципни положения в нашата програма. И тъй като ние не сме политици, които са ветропоказатели, които да се сменяме позицията от ден за утре, и имаме дълг към тези 250 000 човека, които са ни избрали, просто няма как да променим нашата позиция. Към този момент това мога да кажа, но пак повтарям, оставаме отворени. По-рано днес нашите сънародници настояха да бъде възстановено правото им от предишните избори. Автоматично да се откриват избирателни секции, а не както в момента да имат право да гласуват само в дипломатическите ни мисии. Не сме такива, които не се интересуваме оставащото в страната и нарастващата избирателна активност. Нараснала, каза го, 66% общо, но три пъти в САЩ. Два пъти и половина в Великобритания, два пъти в Германия, един пъти и половина в Гърция. Показва, че това беше правилното законодателно решение, което днес ни го премахват. Ние сме в ситуация на хроника на една предизвестена смърт. Сънародниците ни са събрали 6000 подписа, с които настояват президентът Росен Плевнелиев да наложи вето върху спорния текст от закона. В момента най-болезненото е, че на българите в чужбина им се отнемат права, които вече са им били дадени. Фактите говорят сами по себе си в резултат на възможността за автоматично създаване на секции. Гласуването в Западна Европа се увеличи близо 70%. Ако парламентът промени закона, най-вероятно Конституционният съд ще бъде сезиран по спорните текстове.